Ако не разбираш новите Tesla Trips, проблема не е в теб. Сега ще ти покажа за 2 минути как да ги оправиш. Някой може ли да ми каже какво му беше на това? Ясно, че ти му с един поглед, без никакви проблеми. Showing Trips Card, веднага се добавя тук. Бърз достъп, веднага виждаш разхода ти. Нещо, което функционира безупречно, го направиха една абсолютна тъпотия, която повечето потребители не разбират и не искат да разбират, защото това е просто брояч на разход. Не е система за анализ или каквото и да било. И стигаме до това. What the fuck? Какво е това? Пълно безумие, нищо не се вижда, нищо не се разбира, просто е една абсолютна глупост. Вече няма отметка Showing Trips Card. Тук е по подразбиране и не може да се кастомизира. Може да се скролва, за да се видят част от данните, но е крайно неразбираемо спрямо предното, което е абсолютен ужас. Абсолютен ужас. Идеята тук е да направят нещо изключително просто, максимално сложно и не разбирам защо. Тук ви дават неограничена възможност да добавяте трипове по подразбиране, това, което на вас ви трябва. Сега ще ви обясня каква е била точно идеята и какво се е получило. Идеята е да се създадат неограничен брой трипове, с които вие да анализирате вашето шофиране. Освен на стандартните трип А и трип Б, може да се направи City, Highway, Summer Tires, Winter Tires, Trip with Heating, Trip without Heating и всякакви такива тъпоти, които може да си мерите каквото и да било. Само че проблемът е друг, че когато колата се движи, абсолютно всички графики работят. Тоест, всеки един трип се натрупва по всяко едно време. Тоест, вие трябва, преди да смените гумите, трябва да се занулите Summer Tires или Winter Tires. Преди да си пуснете парното, трябва да го занулите или съответно преди да го спрете и така нататък. Иначе става пълно омазване и изобщо колата ви не отчита правилно. Другото, което е, има, например, пауза, което пак е безумно и изисква много усилия от ваша страна, по проста причина, че вие не се движите само в града, а и на магистрала. Тоест, когато се движите в града, ви работи и брояча за магистрала. Вие трябва или да паузирате, или да занулявате отново. Едно излишно усложняване на нещо много просто се получи тук. Освен това, когато карате на магистрала, за да ви е по-точен трипа, трябва да цъкате пауза, за да ви е максимално точен разхода. Всичко това е едно безумно усложняване по проста причина, че трябва ръчно да управлявате триповете, за да ви е максимално точен разхода. Вие, ако искате, си направете и 10 трипа, но и 10 ще работят едновременно и няма да ви показват. Единственото решение е отваряш, триеш, отваряш, триеш, отваряш, триеш, отваряш, триеш, отваряш, триеш и си оставяте 3А, 3Б и си ги ресетвате, когато имате нужда и край. Единственият проблем е, че не може да си оставите 3А или 3Б да ви бъде в картата на първото ви слайпване, по простата причина, че Tesla вече го направиха така, трябва да дадете надолу, да стигнете до него и тогава да видите колко е. Крайно неудобно и безумно. Надявам се да го коригират в някои от следващите апдейти, защото това определено не работи. Категорично не работи. Не трябва да се случват по този начин нещата. Това е съвсем накратко, така че успех на всички. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео. Ако харесвате подобен вид съдържание, моля за subscribe и лайк. Благодаря, до следващия път.